Започна изграждането на арт-инсталацията Бронзовата къща на мястото на бившия мавзолей на комунистическия вожд Георги Димитров в центъра на София. На символичната първа копка присъстваха австрийския президент Александър Ван дер Белен, кметът на столицата Йорданка Фандъкова и авторът на съоръжението Пламен Деянов. Сглобяемата бронзова конструкция наподобява пъзел и може да се модифицира в различни форми. В случая ще се реализира 11-метрово съоръжение, осветено след осветление. Инсталацията е вдъхновена от традиционната българска възрожденска архитектура, заяви авторът ѝ. Ми като скулптура, която тя се стои от над 1000 единични ръчно отлет. Всеки един елемент е ръчно отливан с години наред, повече от 8 години работи по нея, с много помагачи. Тя се финансирала чрез помощта на много западни музеи, американски и колекционери, частни колекционери. Вече реализирането и в България е благодарение на Австрийското посолство и благодарение на общината и на Австрийското правителство, да. Инсталирането на бронзовата къща е финансирано почти изцяло от Австрия, заяви заместник кметът на София по култура, доцент Тодор Чубанов. Това е първа по рода си акция на това място, което общината смята да превърне в място за съвременно изкуство, както под нашите крака, в доста просторните зали на едно подземно пространство, но и тук на Кота 0 през следващите години ще търсим най-добрите, най-убедителните арт-решения за това нашия исторически център да се обогатява и с съвременно изкуство. Инсталацията ще бъде изградена до края на месец май и ще радва столичани и гости на столицата до края на австрийското европредседателство.